Дигитализацията не е само визия за бъдещето. Тя е новата норма, стандартът, който клиентите ни очакват и заслужават. Светът около нас се променя, конкуренцията расте, но ние имаме най-голямото предимство – най-добрият екип и доверието на нашите клиенти. Клиентите ни търсят удобство. Ние сме тук, за да им го осигурим, когато те и бизнесът им имат най-много нужда от него. Именно това ни дава силата да се развиваме устойчиво. Истинската промяна идва, когато предвидим нуждите на клиентите и им предложим решения, които надминават очакванията, още преди да бъдат изречени. Излизаме отвъд традиционното банкиране, защото вярваме, че клиентите заслужават повече от очакваното. Свързването чрез технологии ни позволява да покажем истинска грижа и внимание към всеки клиент във всеки момент. Защото технологията сама по себе си не е достатъчна. Истинската сила е в хората, които променят бъдещето днес. Нашата визия е ясна – да съчетаем силата на дигиталното с доверието в човешкото. Да предложим банкиране, което е интуитивно, сигурно и на една ръка разстояние.